Уважаеми гости в първо студио на Радио Пловдив, добър ден и добре дошли. За втора поредна година Радио Пловдив е медиен партньор и част от организацията на обявяване футболист, най-добрите футболисти на град Пловдив за изтеклата година, в случая за 2018 година. Да кажем добър ден на слушателите на Радио Пловдив, които малко по-късно ще чуят цялата церемония на запис. И добър ден на онези в интернет, във Facebook страницата на Радио Пловдив, които в момента на живо могат да наблюдават тази церемония. Знаете, че от две години колегата Митя Иванов се нагърби и възобнови една позабравена традиция за обявяване най-добрите футболисти на Пловдив за изтеклата година. И всички ние трябва да сме му благодарни, че той вече втора година не само възобнови тази традиция, но с голям ентусиазъм, желание и хъс я организира. Така стигнахме и до това да бъдат определени най-добрите футболисти на Пловдив за изминалата 2018 година. Сега давам думата на него, като човек, който се нагърби отново с тази тежка и трудна задача, за да ни разкаже как мина гласуването в анкетата за 2018 година и, разбира се, да чуем от него резултатите, да разберем кои са най-добрите, тримата най-добри футболисти за 2018 година. Митя, заповядай. Добър ден от мен, добре дошли на всички, които уважиха и тази година анкетата на Tempo News и информационния сайт temponews.net за определен футболист на 2018 година. Диан каза, че анкетата е моя, тя не е само моя, тя е анкетата на спортните журналисти, защото идеята на нашата информационна агенция беше по-скоро не да направи една безусловна анкета, която анкета има претенциите да е единствена за Пловдив. Идеята беше да се чуе мнението и вота на спортните журналисти, на тези хора, които ежедневно са по стадионите, ежедневно са дори на тренировките на футболните отбори и ежедневно следят проявите на всички футболисти в Пловдив и отразяват техните прояви на терена. Тази година, уважаеми приятели, анкетата беше така с завидна активност, малко по-добра от миналата година. Това е, разбира се, е обяснимо. Като че ли анкетата вече набра скорост, всички ние, които работим в сферата на масовата комуникация и информация, в медиите, като че ли свикнахме с тази анкета и аз съм щастлив на всички вас, които проявиха отношение към тази анкета, подкрепиха я за поредна година, а те са 47 журналисти, гласуваха в тази анкета от 26 медии. Тези 47 журналисти, които гласуваха, някъде имаше и пристрастия, съвсем нормално е, някъде имаше и хора, които оцеляха точната тройка. Но това е разбирано важно, да се чува мнението на хората, да се чува мнението на медиите, нашите добри приятели футболистите да се съобразяват и с нас, защото ние играем в един отбор. Мнението беше взето и на 4 човека от пресслужбите на Ботев, Локомотив, Спартак и Марица. Анкетата е направихме, удължихме с 3 дни анкетата, защото по молба на 2 медии и на една от пресслужбите на клубовете, така че има и негласуване, не крием, нали, тя не беше задължителна между другото. На база на приложенията и мненията вече има класация, направен вот за не само за призовата тройка, а изобщо, сега ще ви споделя, има доста интересни неща, да ви споделя нещо от кухнята. Последните 3 дни дойдоха 3 медии гласуваха с по 3 представители. До последно, третото място беше на друг човек, но това момче, което спечели третото място и е тук,
В последните 3-4 дни измести този, който беше на трето място, и той стана на трето място. Така че особено борбата за трето място беше изключително така успорвана. Исках да кажа само, че хора, които не разбираме от футбол, не сме гласували, така че може да приемем резултатите от тази анкета за максимално обективна. Никой не е казал, че не разбирате от футбол, не сте правили желание, нали? Но това е друга тема. Да ви споделя, че сте тук, че от до година вероятно ще има и нови правила на гласуване по молба на няколко наши колеги. По молба на колегите от Марица, от Пловдив дерби. Те апелират заедно с хората, от които сте тук, да се съберем и ако вие решите, ако всички решим, ще има вотове, ще дават и други хора. Да речем треньори, да ни участват през службите и така нататък. Това е дълга тема, не е тема на днешния разговор. Даваме набързо, защото времето напредва. Тази годишната анкета на футболиста на Пловдив се организира, както казах, от информационна агенция Темпонюс и екипа й. И тя не била, би била невъзможна, ако нямаше медийната подкрепа на колегите от Радио Пловдив. Разбира се, подкрепата и на други колеги, които в момента, не само Радио Пловдив, предават на живо колегите от Трибуна Пловдив, колегите от Спортен Пловдив и колегите от Пловдив24.com. Изключително съм благодарен на Радио Пловдив, лично на директора на Радио Пловдив Чадрат Каришев, че отново пригърна идеята да бъдем тук, защото тук е като че ли емблематично място в центъра на Пловдив, а избираме футболист на Пловдив. Разбира се, не мога да не кажа, може би това няма да го включите в, в репортажа, но, световната марка за спортна екипировка U-Sport в лицето на нашия добър приятел Младен Стойчев, който е представител на U-Sport за България, отново щедро така помогна за тази анкета с осигуряване на наградите. Благодарим и на Зоналния съвет на Българския футболен съюз, които отново ни подкрепиха. Оги, благодаря и специално благодарност на Митко Енчев. Даваме отзад напред, както във всяка една сериозна анкета. На 11-то място с по една точка са Даниел Спасов, Марица, Асен Георгиев, Локомотив Пловдив, Данчо Минев, Ботев, Антонио Вутов, Ботев. Тези четири момчета спечелиха една точка според вашия вот. На 10-то място с по две точки са двама чужденци. Единият е бразилец, Джонатан Перейра, а другият нигериеца Стивън Езе от Локомотив Пловдив. Деветото място с три точки взе Бирсен Карагарен, както Стойчо ме поправи. Благодарите Стойчо за грешката, която бях допуснал. С три точки. Общото място е за... С пет точки да уточна. Е за Лъчезар Балтанов от Ботев, вратарят на Локомотив Пловдив Мартин Луков и Тодор Тимонов, капитанът на Марица, който прави много силен сезон, откакто и в Марица. Седмото място, от тук нататък вече внимавайте, защото стигаме, наближаваме тройката. Седмото място е за Анте Аралица, футболиста на Локомотив Пловдив, който така бързо се адаптира към стила на игра на Локомотив. И в много от вашите анкети той беше на третото място. Тоест, тези 7 точки са по-голямата част от вота, вашия вот. На трето има, мисля, че Аралица има и едно второ място. Знаете, анкетата, първият печели 3 точки, втория 2, както миналата година, и третият печели 1 точка. Даваме нататък, стигаме до шестото място. Шестото място, колеги, с 11 точки зае халфът на Ботев и нов футболист на Лудогорец, Серкан Юсин. Моля? От лятото, да. В
Благодаря на Тошко Неделя, че ми поправи. Приемам забележката. Значи младия стар футболист на Ботев и да, бъдещия нов на Лудогорец. Нали така, Тошко? Бъдещ нов на Лудогорец. Серкан с повиквателната си за националния отбор на България, младежкия, няколко така успешни игри, но по мое лично мнение липса на постоянство, дано това момче да продължи така да работи, за да продължава да радва футбол на България. Петото място е за един от любимците на жълто-черните фенове. Той направи със своите игри и своя пряко зад резерва направи силен трансфер в Фарензе, в португалския Фарензе. Това е Стивън Петков с 12 точки. Стивън е на петото място в класацията. Така, и следва, колеги, вече разликата между четворката и петото място, на което е Стивън Петков, вече е чувствителна. Четвъртото място тази година, за някой изненадващо, за някой не, но с оглед на бързото израстване, което направи, това момче спечели доверието на младежки национален отбор, спечели доверието на титулярното място в Ботев, спечели доверието и на феновете, а и на медиите, а това е Кристиян Димитров, който зае четвъртото място с 23 точки. И сега отиваме към... И сега отиваме вече към голямата тройка. Напредваме с времето. Как вървим с времето? Да, благодаря. Третото място. За първи път чужденец намира място в тройката на футболист на Пловдив. И това е вратарят на Ботев, Даниел Кайзер. Господин Каришев, директорът на Радио Пловдив ще връчи наградата на Даниел. Добър ден и от мен. Желая на вратаря на Ботев още много така страхотни игри, каквито направи през есения дял на шампионата. Да помогне много на Ботев евентуално да спечели купата на България. И за шестиците вече това според мен е ясно, но разбира се за всичко това трябва най-вече да има здраве. Желая му го от сърце и много нови успехи. И третото място да му помогне да стане и национален вратар. Благодаря на господин Каришев. Даниел, ти си. Здравейте, благодаря организатори, журналисти за тази номинация и награда. Много хубав момент за мен и новата... И за новата година... Да, така. Мерси. Благодаря. Браво. Браво, Даниел. Така, колеги, добри думи от Даниел. Успех на Даниел. Даниел или Даниел? Даниел е по-правилно, не? Око. Добре, Дани. Така. Второто място, и то доста убедително, защото в третият е с 29 точки, но второто място окупира без никакви колебания Димитър Илиев, капитанът на Локомотив Пловдив. Браво на Митко. Наградата ще връчи Георги Василев, една от емблемите, клубните емблеми на Локомотив. Бати Гочо, заповядай. Първо искам да благодаря на всички, които са гласували и са направили възможно тази анкета. Искам да пожелая на вас, журналистите, и на всички свързани с пловдивския спорт през новата година много здраве, много повече поводи за радост и така пловдивския футбол да тръгне там, където винаги е бил, а именно на първите челните места, защото в последните години доста отстъпваме. На съперниците от Ботев също пожелавам успех. На безапелационния победител също така искам да му честита, защото смятам, че е напълно заслужено. Пожелавам му добър трансфер
И така, пак казвам, повече поводи за радост за пловдивските фанове. Благодаря. Да благодарим на Митко Илиев, да благодарим на Георги Василев, да благодарим за добрите думи, които каза абсолютно достойно, Митко, поздравявам те, да поздравиш твоите колеги от съседния лагер. Не всичко е Ботев и Локомотив, най-важно е ферплея и най-важно доброто колегиално отношение. Даваме нататък, много убедително, колеги, вашия вод определи с 134 точки на първо място футболист на Пловдив за 2018 година Тодор Неделев Ботев. Наградата ще връчи Петър Зехтински. Няма да ви го представям Петър Зехтински кой, всички добре го познавате. Господин Зехтински, заповядайте. Здравейте. За мен е голяма чест, че ще мога за втори път да връча наградата на Тошко Неделев. На 11 декември, когато беше бала на спортиста, аз пожелах на Тошко да сбъдне така мечтите на много поколения ботевисти, защото единственото, което липсва в нашата така голяма история, нямаме футболист на годината за България, говорим. Така че от тук нататък за втори път си трети на България, за втори път си първи на Пловдив. Аз от все сърце ти желая да си останеш в Ботев, за да сбъднеш мечтите на толкова поколения ботевисти. Да бъдеш футболист номер едно на България, ти желая точно следващата година. Използвам и възможността в лицето на Митко да пожелая на Локото едно добро представяне, защото това е истината. Без силно Локо не може да има такъв футбол, какъвто винаги сме имали в нашия град. Така че от все сърце Мити, пожелаваме на отбора на Локомотив, както и на всички пловдивски отбори, ползотворна подготовка и пролета да бъде по-добра от есента. Добър ден на всички. Искам да благодаря на всички, които са гласували за мен. За втора поредна година печеля тази награда. Щастлив съм от това. Искам да честя на Кайзер наградата, която му е така първи път чужденец става, влиза в тройката. На Митко, според мен, той заслужава да е първи. За мен е един от най-добрите футболисти на Локомотив, да не кажа най-добрия. Искам да пожелая на всички здраве, без контузии и една добра и ползотворна подготовка. Тошко, искам да те помоля да останеш и Митко Илиев и Кайзер също така да се качат тук, да направим общи снимки. Бати Петю и ти с бати Жоро също ще ви помоля. Благодарим след на... като снимаме... Да, да. Благодарим на Митко Илиев. Колеги, официалната част на награждаването на анкетата на Tempo News приключва. Вие ще имате възможност още 7 минутки да разговаряте с момчетата и да се вършите работата. Благодарим ви за това участие.